Здравейте с прогнозата за времето на TV+. И през днешния ден промяна на времето в страната не се очаква. По поречието на река Дунав и на много места в източна България ще има мъгла или ниска слоеста облачност. По-късно облачността ще се разкъса, видимостта ще се подобри и в следобедните часове над цялата страна ще е предимно слънчево. На Черноморието следобед облаците ще се разкъсат до предимно слънчево време. Максималните температури на въздуха ще са между 12 и 14 градуса, морската вода е около 14-16 градуса. Над южната половина от страната времето ще е предимно слънчево. Минималните температури в страната ще са между минус 2 и 3 градуса, по Черноморието до 6-8 градуса. Максималните между 11 и 16 градуса. В София максималната ще е около 13. Над планините днес ще е слънчево, по билата ще духа слаб северен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 11 градуса, на 2000 метра около 6. На Пиренеите и Апенините, както и в по-голямата част от Франция, ще се задържи слънчево и топло. Превалявани от дъжд се очакват на британските острови в Белгия и Холандия. На Скандинавския полуостров и в Финландия от запад на изток ще превали дъжд, като на много места валежите временно ще са интензивни. В Германия, Полша и Чехия също ще има превалявания, но ще са слаби. У нас утре ще духа слаб да умерен вятър от запад-северо-запад. Ще преобладава слънчево време. По-значителни временни увеличения на облачността ще има над източна България. Понеделник и вторник северо-западният вятър в Дунавската равнина и в източна България временно ще се усилва. Ще има променлива облачност над много райони, намаляваща до слънчево. Температурите ще се повишат. Минималните ще са предимно между 5 и 10 градуса, а максималните между 15 и 20. В сряда ще е почти тихо, слънчево и топло. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!